продължаваме в дните на очакване най-накрая България и Македония да подпишат дългоочаквания договор за добросъседство и приятелство. Бойко Борисов и Незоран Заев си стиснаха ръцете и за общи празници, и за това да не спорим кой е македонец, кой е българин. Но какви реакции провокира и в София, и в Скопие дипломатически протегнатата ръка между двамата държавници? Гледната точка ви представяме сега на един скандален македонски журналист Миленко Неделковски, а и на двама от наследниците на великия български поет Никола Вапцаров. Всичко това разказано от Християния Червенкова. Малко преди историци и политици от Скопие и София официално да заровят томахавките, дадохме думата на живите наследници и на един македонски журналист, който преди време нарече българите кучета. Сон не ме фатя, апетит изгубив, нервозен съм. Целият от що татарите наявили дека няма да ми дозволят да влезам в България. Сега я не знам вече, що ти правим, що не може да влезе в България. Казвам се Никола Вапцаров. Племенник съм на поета Никола Вапцаров. Фактически син съм на брат му Борис Вапцаров. Казвам се Никола Вапцаров и съм праплеменник на поета Никола Вапцаров. Мисля, той е брат на дядо ми. Договорът е на щета на македонският народ и Македония. И мислам дека не е добър за нас. Защо? Па затоа што ние немаме заедничка историја и не гледам кој дел од заедничката историја треба заедно да го славиме. Вие си имате ваша историја, ние си имаме наша, ние вашата историја почитуваме, а би требало и вие нашата и на тоа да завршиме. Вака сега е целото ова едно големо силување на и на историјата, и на луѓето во двете држави, и на народите и се. Като какъв се определят? В тоя борчески край, в който съм се родил, живеят само едни. Българи живеят и аз не мога да бъда друг, както и Чичо ми не може да бъде друг. Още през не толкова далечната 1966-та във вестник Работническо дело, майката на Никола Вапцаров с твърд тон обяснява коя е националната принадлежност на сина ѝ. Тя категорично каза, че тя е българска майка и е родила българско чедо. Според официалната македонска историография няма никакво съмнение, че роденият в Банско поет Никола Вапцаров е македонец. Линията на Коминтерна е била такава, че всички поети, интелектуалци да започнат да пишат на македонски език и да се чувстват македонци. По тая причина тогава е създаден македонския литературен кръжок. Македонската азбука е създадена по настояване на Коминтерна от Смиле Войденов, Георги Пирински, Венко Марковски, там една цела групичка, които заклети промакедонисти. Македонската власт дори е предлагала пари на наследниците на Вапцаров, а в замяна да се отръкат от българското. Те искаха само три думи от мене да кажа, че аз съм македонец, че Чичо ми е македонец и че поезията на Вапцаров е македонска. Те ми казаха, че аз съм срам за рода ми и срам за Македония, защото предавам Вапцаров на бугарите. А праплеменникът на Вапцаров дори е бил на една маса с македонския президент Георги Иванов. Станахме и отидохме при него, викаме: добър ден, господин президент, ние сме наследници на Никола Вапцаров. И той така... Как реагира? Стъписа се за много малко време и след това каза: заповядайте, седнете на масата при мен. И ние казахме, че сме от България, даже му покахме личните си карти, за да може да кажем, че сме наследници на Вапцаров. В търсане на отговори кой е според историята, разговаряхме и с скандалния македонски журналист Миленко Неделковски, който преди време разруши с чук български паметници в Македония. Според вас Никола Вапцаров македонски поет ли? А, не, сега нема да дозволам да ме прашувате. Аз не съм се явил кај вас, не сте ме викнали вие мене на квиз. Тогаш си има историчари, тие ќе си расправат кој, колку, како, кога, под какви услови е напишано тогаш, кога тој бил поет, немало ни Skype, немало ни Viber, немало ни смартфон, немало ништо, други услови биле. Добре. Значи тоа, јас не сум дошол кај вас во емисија да бидам на квиз. На един прием во Торонто, техният генерален консул, Пере Толев се казваше, той така много посрещна ме и каза: хиха, абе, ти може да си бугарин, баща ти може да е бугарин, баба ти е бугарка, али Вапцаров е македонец. Пред екипа ни противоречивият журналист Миленко отрече договора за добросъседство между София и Скопие.
Смята, че е добър за България, но вреден за Македония. Ако, е, ако го я почитувате, вие нашата, а ние вашата, в този случай не, значи, нема потреба от договор, си се почитуваме едни с други. Да, обаче този договор за добросъседство не е ли по-важен за Македония, за да може Македония да влезе в Европейския съюз и в НАТО? Нас не ни треба ни Европейски съюз, ни НАТО, као што и вас не ви треба ни Европейски съюз, ни НАТО. Нашия край, аз не съм бил роден тогава, 47-48 година, е имало голямо напрежение, хората са ги карали да се пишат македонци, е, и който не се е пишел македонец, директно за Белене заминава. Я съм еден евро и НАТО реалист и сметам дека се тоа непотребни организации во кои Македонија би требала да се вклучи. Еве, да ве прашам јас вас, зошто би требала Македонија да влезе во НАТО? Има некој, некој ќе ја нападне ли? Што? От што треба се брани Македонија? Те изобщо не ни приемат като братия, както ние викаме братите македонци през цялото време. Те не ни приемат като брати, те ни приемат като една инвазивна сила. Неделковски е отявлен противник и на новото македонско правителство. Па добро сега, Зоран Заев, оваа влада, како и оваа собрание и председателот на собрание, се противуставно, незаконски, илегално, криминално избрани институции во Македонија. Со голема подкрепа и голема помош од страна на Американската амбасада во Скопје, таа си тера по своје. Заев може да си тера по своје. Напук на спорещи историци, политици и общественици, едно е категорично ясно. Самият Вапцаров, изправен пред съда, собственоръчно пише «Националност българска». Той определя сам себе си като българин. Какъв ти тук ужас! Той пеел човека. Това е прекрасно, нали? Засвободи се, Християния Червенкова.